अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير इस आयत का तर्जुमा है कि और हर एक के लिए एक मतमय नज़र है जिसकी तरफ Хазур е казале, че преводе на тези стихове, че напредвайте и състезавайте с добрините, Аллах ще ви събере и Аллах ще събере пред себе си, защото Аллах знае все, Аллах е все знаещият. В този стих Аллах Таала е казале, един заповед е дале, много важен заповед, който всеки джамат, член от джамата, на всекакъв успех, който има от джамата, всеки член, който успех, всекакъв вид успех, който идва от Аллах Таала, удоволствието на Аллах Таала, такъв начин това ще включите. И тези хора, които претендират, че ние сме мусулмани, и като общността, и като успеха на общността, това е заповед, че истинския вярващ момин, един истинския мусулман и общността на вярващите хора, това е знак от тях, че те напредват в добрините и състезават чрез добрините. Аллах Таала е казале в милиони хора, тези, които живеят в света, всеки човек има някой целта за живота. И да получи това целта, всеки опитва, че да постигне. Някой има друг цел, някой има различни цели има и те опитват, че те да постигнат докато може да говорим, че тези, които вършат грех, които вършат мръсни дела, те също има цел. Може те, въпреки че те дават лоши резултати, чрез тях има загуба на хора, например кражба. Крадещия винаги прави план, че аз къде трябва да ще крада и как ще крадна. И тези, които са
измамници, те също правят план, че как да измамат и къде да измамат, по кой време да измамат. Има и хора, които заради името на религия, те мислят в името на религия правят жестокост и правят план, че как да вредят на вярващите хора, възпитават на наивни деца такъв начин, че те да и милиони пари харчат заради този цел, че в името на религията да вършат лоши дела. И малките деца така възпитание дават и после тези деца вършат атентати. И тези атентати, които са чрез тези атентати наивните хора умират. И със съжаление, сега тези жестоки хора, които са повече от тези хора са, които наричат на себе си мусулмани, значи името на ислама, името на религия, това цялото раздор и жестокост разпространяват и убиват на наивни хора, наивни деца. И така прекрасното учение на ислама тези хора опетняват и те опетняват също името на ислама и името на мусулман. Аллах Таала също е казал за тези хора. Аллах Таала е казал за тези хора, които вярват на исламска религия, прекрасна религия, че вие да състезавате на всекаква добрина и напредвайте в добрините. Не Аллах Таала е посочил, че еди коя добрина, всекаква добрина, всекакъв добро дело трябва да вършите и да напредвате всеки ден в добрите дела. Това е целта на един вярващ и един мусулман, защото тогава ще получите удоволствието на Аллах Таала. Всекаква добрина, вършене на всекаква добрина и истинската мисия, това да бъде, тогава вие може да казвате на себе си, че вие сте вярващи хора. Аллах Таала е казал в свещена книга Коран Карим, че за всеки един човек има една цел, че той за своя целта обръща и той мисли, че това е негова мисия. Тази дума, която е използвана в Коран, това означава труд или обръщане към целта или да постигнеш целта. Значи един момент, един вярващ човек има условие, че той да обръща към тази посока, да гледа към тази посока, който Аллах Таала ви е посочил, Аллах Таала е дал заповед и не само да гледате, гледате на различни пътища, който и вървете на по този път, който Аллах Таала ви е посочил. И не само да дигнете глава и без да разберете, че коя път е пред вас това да вървите. Вие трябва да имате цел и вие трябва да постигнете на този цел и тази целта е това, което Аллах Таала самия е казал в Коран Карим, че фастабикул хайрат, че не само да вършите добри дела, даже вие да напредвате и да постигнете на високи нива на и едно място. Аллах Таала е казал, че напредвате в добрите дела. И не е само, че да трудите, че да състезавате и да напреднете в добрините, даже тези, които слаби са, които не може да вършат добри дела, и на тях да помогнете, че те да върват с вас. Значи успеха на джамаат, успеха на общност, това също един момин, един вярващ човек трябва да притеснява, че джамаат трябва да напредва. Защото истинския момин, истинския вярващ, този е, който напредва и да има успеха. И той също труди и за другите членове на джамаат, че те също да напредват в добрините. И на тях също той казва, че състезавате, тичайте с мен в добрините. И той е труди, че да има шанс, че някой да върши добри дела. Значи
да ताकि जमात की तरक्की का पहिया и тези шансове дават напредък на джамаат и колелото на джамаата върви по-напред. Джамаат Ахмедия е тази джамаат, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, истинската слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който е дошъл от Аллах Таала и Аллах Таала само заради този цел е създал този джамаат, който целта е на Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И в този цел има хукукулла, значи права на човечеството, и хукукул ибад, значи права на Аллах Таала също. И това вътре се влиза в служенето на цялото човечество, защото Аллах Таала на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е изпратил, че той е рахматул лил аламин на цялото човечество, значи най-милостив е за цялата вселена. Значи истинското милостта трябва да разпространява човек, и това е истинската милост, както преди съм дал пример, че някои хора вършат и лоши дела и грехове и изпитват такъв начин на деца, значи изпитват такъв начин, че те да убиват на хора и да вършат, да правят атентати. Това не е служене на човечеството. Значи днес като общност в света, това е само и само единствения джамаат Ахмедия, който чрез милостта на рахматул лил аламин, чрез милостта на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, разпространява всеки миг милостта и добрините в света. И грижи за този цел, че как да изпълняват желанието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Този труд в исламска религия и прекрасното учение на ислама и словото да разпространяват на света за Коран, разпространение на Корана в различни държави в света и в държавите различни езици има, и тогава да превеждате на различни езици Коран и да разпространявате Корана, да показвате добри качества, добър характер на хората, и после не само да показвате, мислете, че как хора да вършат добри дела. Служенето на човечеството чрез лечение също може да помагате на хора на далечни държави, далечни градове. Хора няма образование, децата няма образование, човечеството няма образование, и вие да дадете знания, и после, когато има знание, образование, тогава те разбират добри дела какви са. И най-вече на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, да бъдат под знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху и да молят само единствения повелител, единия Бог. И това на джамаат Ахмедия мисия, да не мислите обикновена мисия някаква има, който ние сме правили бед към имама на нашия време, към обещания Месия. Това вашия бед не е обикновени думи. Вие да изпълнявате вашия обещание, вашия цел и вашите намерения, това трябва да бъде, който Аллах Таала ни е дале. Аллах Таала ни е избрале. Малко съм обяснил преди малко, че удоволствието на Аллах Таала да вървете на тези пътища, които водят към Аллах Таала точно. И тези пътища, както дявол е казале, че аз ще преча на пътя към Аллах Таала, и той винаги ще опитва да пречи на вас, че да не постигнете до Аллах Таала. И когато вие трудите, че вашите добри дела да бъдат на високи нива, тогава той ще ви пречи винаги. Но от сърце тези думи, които ще излизат, тази молитва, Ихдина сиратал мустакима, сиратал лазина анамта алейхим, това е много голям щит срещу дявол и срещу неговите лоши планове. Един вярващ момин на всяка една крачка ще напредва, и това избран народ Аллах Таала е точно това е дале заповед, значи да постигнете на целта. Всеки един Ахмеди, малък, голям, мъж, жена, стари, млади, всеки един Ахмеди трябва да труди за този цел.
всекакви добрини. Аллах Тала не ви е казали една добрина, всекакви добрини Аллах Тала ни е обясниле и ни е посочиле и дале на нас селта и заповед. И затова от нас всеки един трябва да обръща внимание и да труди и да действа. Аллах Тала е на предишните времена, който Аллах Тала е дале заповед, че един момин, един вярващ човек какви дела трябва да върши. От тези добри дела едно е, че инфак фи сабилилlah, че да жертвате своето богатство в името на Аллах. Това жертва е много задължително, който Аллах Тала е казали в Коран Карим, разпространение на ислама и служене на човечеството. История на Джамат-е Ахмадия е свидетелства почти век и 15 години, че заради тези цели Джамат-е Ахмадия, членове от Джамат-е Ахмадия постоянно жертват своето богатство чрез чанди, тези добрини и това жертва от богатство. Джамат-е Ахмадия е толкова напреднала, че чужди хора, които не са ахмеди, които не са мусулмани даже, те очудват, че какви хора са те, как те жертват, защото те не разбират тънкостите, важността на тези думи. Те не разбират, че задни мисли какви са на тези хора. Но това дух, който има в един Ахмади, заради това е този дух, защото той чрез заповедите на Аллах Тала, на своя селта е чрез заповедите на Аллах Тала и той върви по този сел. Значи само на земята, в цял свет, един Ахмади. Вие сте тези Ахмади, който сте избран народ от Аллах Тала и който Аллах Тала сам е казале и после те изпълняват фастабикул хайрат, значи те изпълняват заповед на Аллах Тала, че те жертват своето богатство и върват по този път, който Аллах Тала е избрале за тях, за напредване в добрините. Те не само напредват и постоянно напредват и разпространяват на исламското учение в всеко кътче на света и жертват на своето богатство, на време, на всичко. Никой враг, никой противник, никой не може да пречи на техните намерения, никой група, никой не може да намали на нашия скорост за напредване и към успеха, докато ние ще имаме дух от фастабекул хайрат, докато ние ще жертваме нашия богатство и който истинска слуга, ние сме вярвали на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, истинската слуга, и който ние сме правили бед към Хазрат Масих Мауд алейхи салам, към обещания Месия, и това дух, който има в нас, това никога не трябва да намали от нас. Винаги трябва да жертваме ние нашето богатство и това, което желание има. Някога очудваме ние също. Аз също очудвам някога, че Аллах Тала какви хора е създали на нас в нашия джамат. И тези хора, които вършат добри дела, и има в тях постоянността. И спазват тази постоянността. Аллах Тала е създале такива честни хора на джамата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, които постоянно жертват за когато те са разбрали фастабекул хайрат, истинността или важността. Фастабекул хайрат означава, че постоянно напредвате. Истабак означава, че постоянно да напредвате и да трудите да напредвате. Истабак или напредване, това като членове на джамаат в различни начини, в различни добрини, ние гледаме в джамата. В тези добрини, както съм казал, една добрина е за жертване на своето богатство. Всяка година джамаат за цялата година жертва своето богатство. В тях има и нови Ахмади също, и стари Ахмади също, бедни Ахмади също има, и средни Ахмади също има, който има средно ниво.
И богати Ахмади също има, но за това Аллах Таала в този стих е обяснили на важността на за жертване на богатство. Ако има някъде слабост, тогава слабост е към тези хора, които не обръщат внимание на хората. Аллах Таала ни е дал заповед в Коран Карим, че да жертваме своето богатство в името на Аллах Таала. И като общност, като членовете на джамаат, често хора, повече, много голям брой от джамаата, има бедни хора. И тези хора, които жертват, те са от тех, които много техните мечти жертват и техните желания жертват и жертват своето богатство заради в името на Аллах Таала. Да, има много богати хора в джамата също и те много голям брой жертват, но пак аз ви повторя, че повечето бедни хора има в джамата, на техния процент от жертване на своето богатство и техното ниво или като брой, това е много малко. Че възможност е много малко, но жертват много голяма сума. Сега в нашите Ахмади хора, които в Европа живеят, Аллах Таала много е дарили на тях. Може да казваме, че повечето хора чрез благословението на Аллах Таала, повече от преди са в добри състояние. Аллах Таала е дарили много блага на тях. Техното собствена жертва. Тези хора не само трябва да гледат своя жертва, че колко голяма сума са жертвали да бъдат доволни и да радват. Даже това трябва да гледат хората, че това, което жертвате са правили заради Аллах Таала в една година, следващата година те трябва да напредват в жертвата. Ако същото место стоите, тогава вие не сте правили нищо. Както съм казал, че обикновено повечето хора разбират за напредване, дума напредване. И те трудат и като общност, като членовете на джамата, и постоянно има и задължителни чанди, и има и освен задължителни чанди, други чанди има, и дарение има, и джамаат много напредва. Някога има местния джамаат има някаква нужда и някакви дарение или някаква нужда е извън бюджета. Има различни проекти в различни държави в джамата и тези нужди, тези изисквания не може да изпълняваме от само важните чанди, от задължителните чанди. Освен тези важни и задължителни чанди, джамаат членове много голяма сума жертват и повечето хора са те, които жертват, те са бедни хора. Искам нещо да ви обяснявам, че Техрик Джадид и Вакф Джадид, чандите на Техрик Джадид и Вакф Джадид, всичките чанди, тези чанди са, които са чанда за център. Значи те не харчат на своя джамаат, те отиват в главния център. Но ако някои бедни държави може да има възможност, те не вземат нищо от център, те харчат, своя бюджет сами правят. Но някои може да мислят, че когато има тези чанди, важни, задължителни, тогава и ние не харчиме на себе си, на своя държава, тогава защо да дадем тези чанди? Защото нашия държава, нашите проекти има, нашите планове има, нашите нужди има. Първо ние ще грижиме за нашия държава, джамата, и първо ще ви казвам, че когато заради удоволствието на Аллах Таала давате чанда, тогава без мислено тези въпроси няма никаква важност. И на център има много голями нужди, много проекти има на център, главен център. В това има много бедни държави, африканските държави, азиатските държави.
Даже има и в Европа, където много малък джамат има, тези хора също участват в това. Върху тях се харчи главен център и така също нашите, които младежи, студенти или ученици, за техното образование също главен център харчи върху тях също, където има нужда. Това от тези чанди се харчи. И това, което вие изпращате от различни държави, от различни джамати, след това в Астабикул Хайрат също това означава, че вашите бедни братия, малките джамати или бедните джамати трябва да водите с вас, за да бъдете чисти пред Аллах Таала. Да, ние сме помогнали на нашите бедни братия, нашите бедни джамати, сме трудили и сме опитвали. И този стих, който съм рецитирал съм на началото, Аллах Таала е казали в Коран Карим, че където сте, Аллах Таала ще събере на вас и вие ще бъдете пред Аллах Таала. И когато ще бъдете пред Аллах Таала, и тогава тези хора, които са състезавали и са напреднали в добрините, те ще бъдат спасени. И тези, които са слаби и различни оправдания са търсили, са дигнали различни въпроси, че защо да харчеме или защо да дадеме, те ще дадат отговор пред Аллах Таала. Това въпрос може да е от един човек или от един джамат. Това е срещу този дух, който, или този заповед, който Аллах Таала е дале в Коран Карим. Когато Аллах Таала, каквото Аллах Таала иска от нас, както съм казала, че нуждите на главен център, аз ще ви обясна, че къде харчи център, че в света всеки джамаат не за себе си харчи своите нужди, грижи, всека държава, всеки джамаат, даже от главен център отива на техните нужди. И така от главен център отива при тех пари. Например, африканските държави и различни други бедни държави, това са 68 държави. И 18 държави са от Европа и 27 държави са от Африка и от Сомалия. И този година една голяма сума за техните да има джами в техната държава и да има центрове за намаз и освен това болници, училища и радиостанции и за телевизия. Много милион пари джамаат е харчили. И освен това, те са много голями проекти. И тези, които наши центрове има, където отива помощ, там има 35 държави, 180 проповедници или мисионери има. На техните всички разходи, които има, Джамаат Ахмеди, главен център грижи. И освен това, в Азия също 280 и отделно от 900 мисионери. После има Ирландия, там има една джамия. На Ирландия главен център е помогнали на тях, че така също, те също са трудили. В Испания има нова джамия, там също 80% те харчат и Юганда също има джамия. Това почти цялото харчи главен център. В Еврикост също за джамия. После от африканските държави, 19 държави има от африканския континент, 99 джами са построени, от тях 46 са вече готови. И 65 джами, от 99, 65 джами, главен център поеме разходите.
И така също има различни други държави. 26 джамиите и 70 главни 70 центрове и в Индия 2, в Филипайн 1, в Непал 1 и Гватемала и Малайзия. Това джамаат е грижила, главен център е грижила за тях. След това има студенти, ученици, те, които е отличници, има 4500 ученици, студенти, няколко милиони паунд пари нуждаеха и това главен център е грижили. И 350 студенти са такива, които са на висше образование или двойно висше образование, където джамаат харчи за тях голям брой. Така също за Африка вода, ток и болници. Това всичко пари отива от главен център. Значи тези, които добри дела са, които за успеха на джамаата, да разпространение на исламска религия, за служене на човечеството, тези всички дела са такива, които участват в тези дела, които участват директно, не може да отиват, те чрез чанда участват в тези проекти. На тех броиме от тях, които са част от тях, които отиват при Аллах Тала и ще получат възнаграждение от Аллах Тала, удоволствието на Аллах Тала ще печелят. Значи тези африканските държави, те да не мислят, както съм казал, има много проекти, които те сами са грижили. Да не мислите, че всичко от главен център отива, самите нищо не правят. Затова няколко случки ще ви разказвам. Upper West Region, Ghana, от Ghana една жена има. Тази госпожа сама е купувала земя и подарила е за джамия и 300 души може да правят молитва. Така също Акра има много хора са приели джамаат и те сами са харчили и сами са построили от собствени пари и тези хора са бедни. И 6 джамии те са подготвили, 6 джамии са вече готови и има някой още в построеж. Една жена сама дала цялото пари за една джамия. 160 души може да правят в тази джамия. Освен това, Ахмад Джибраил Насир Сахеб е мураби силсила на Гана. Той казал, че в главен център има много голяма джамия. 50% разходите една жена е приела. И Саид Сахеб също е болен и лекари не разбират, че каква е болест, за тях също да молите Аллах Тала да даде пълно здраве на него. Амин. Амир Саб Франс, главен председател на Франс, отишъл на Марако и казал, че там съм гледал новите Ахмеди как са напреднали и как обичат на хилафата и когато сме обяснили за чандите, за жертва на своето богатството, и те са харесали след няколко дни, един главен председател е дошъл, той е много голяма сума дале и казале, че от кога аз съм станал Ахмеди, аз не знаех, защото на Хазрат Масия Мауд алейхи салам думите и на думите на халифа Вакт съм слушал и сега от кога съм станал Ахмеди, от тогава до днес този чанда има. Асгар Али Бхатти Сахеб е писале, че в октомври месец 2011 година, минала година, аз Нила Браун народ съм отишъл и сме проповядвали. Различни моето видео са показали в различно моето пътешествие и различни предавани са показвали за проповед, са показали, че как проповядваме, така също за имам Мехди е дошъл за система на бюджета в джамата. Кога тази митинг е свършила тогава, един имам Сахеб е станале и казале на Хафъз Сахеб и
говориле и излезнале от джамията и всички са притеснили и той след малко пак е върнале и казале, че ние сме разбрали, че Мехди е дошъл и в джамата има система. Аз за това съм излезнал вънка, че да казвам на хора, че ние трябва да влизаме в тази система и да напредваме в чандите. И той е дале много голяма сума веднага. И също той е правиле беят. Първо е дал чанда и после е правиле беят. Емир Сахиб, главен председател от Юганда, е казале 18 септември от минала година в митинг имаше на Маджлис Амна, и са правили план, че това място ще бъде за годишно събрание и там са правили проект. После той е писале много случки има и когато са обяснили, веднага хора са обещали и веднага са почвали да дават техното обещание и така веднага те са 83 милиона техния валута са събрали. Значи богатите държави, Ахмеди, да не мислите, че бедните държави въобще не жертват и само очакват от главен център, не от повече от своя сила. Те даряват на джамаата и жертват своето богатство, както казват, че днес тези жертва за богатство. Затова аз ви обяснявам, че нова година ще почне от Техрик Джадид и като традиция от миналата година някои случки и някои важни неща ви обяснявам, че всеки един Ахмеди трябва да обръща внимание. Сега аз ще ви представям това. Техрик Джадид, това е 78 година е свършило вече и 79-та година почва и аз ви обещавам за нова година и това, който рапорт аз съм получил за система много голяма сума не може да повече от миналата година в Пакистан, въпреки че има много трудно положение и Пакистан е напреднале от миналата година и Америка е първото място в света. След това е Германия, второто място. После е Англия, третото място. Канада, четвъртото място. И Индия, петото място. Индонезия, шестото място. Австрия, седмото място. И Швеция 8 място и Белгия 9 място. Не, малко грешка е станало. Подред така ще бъде Америка 1, Германия 2, Англия 3 място, Индия 5, Индонезия 6 място. И после още един медалист има една джамаат. Аз не искам да споменавам името. Австрия 8, Швейцария 9 и после Белгия 10 място. Първите 10 най-голямите джамаати, които са първо място, те, които са в 100% са получили или в първо е арабската държава, после Австралия, после
Middle East, после Великобритания и Индонезия, Франция, като отделни самостоятелни членове, които са новите членове са влезнали. Това е Middle East, една държава. Всеки член 156 паунда на месец е дала. И така после Америка, Свитзерленд, Япония, Великобритания, Франция, Канада, Норвегия и Германия и пак в Австрия. Така също не само сумата е увеличена, даже слава на Аллах Таала, Тарик-е Джадид, който нови хора са влезнали, това е много голям брой и който 1 милион и 80 хиляди нови са влезнали в Тарик-е Джадид. Алхамдулилlah. В африканските джамати, като общо Гана е в африканските континент първо, Буркина Фасо, Юганда и Кения, защото те са бедни държави, затова аз на тех как те състезават и как напредват, слава на Аллах Таала, те като нови хора влизат в тях. Нигерия не е само, че не от Америка, в света най-напред е. 48,900 души нови са влезнали в тях. Значи, след Пакистан това е втора държава. Половин милион хора са нови са влезнали в Тарик-е Джадид. Като брой. Найджер в африканските държави, Буркина Фасо и Гана също трябва да опитва да напредва. Те са различни вид, който хора са на самостоятелни, отделно членове. И има и починали хора, на техните деца или поколение, те също дават за починалите хора чанда също. И в Пакистан също има първо място, който много са напреднали. Пинди, Исламабад, Сиалкот, Койта, Саргода, Фейсалабад, Мирпур Khas, Nawabshah и Пешавар, Bahawalpur. Те са джамати от Пакистан. Като районни джамати, които са напреднали, Умаркот, Шейхупура, Гуджранвала, Бадин, Сангар, Наровал, Bahawalnagar, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Mirpur, Azad Kashmir и Khanewal. Те като райони са напреднали. Америка, първите 5 джамати, които са напреднали, Лос Анджелес, Колумбас, Силикон Вали, Детройт и Харисбърг. Това са 5 джамати, които в Америка са, на Германия, които са получили чанда, Колон, Дорденмарк, Кобленц, Нордерсхайм, Мехдиабад, Саут, Фулда и Майнгалден. И както са получили сума, цялата сума или обещание, първи 10 главни джамати има Хамбург, Франкфурт, Гросгро, Дармстад, Висбаден, Манхайм, Дистенбах, Офенбах. Като общо сума, вашите на Великобритания големи 10 джамати, Масджид Фазал, Малден, Остер парк, Бейтул Фату, Рейнс парк, Моск Вест, Масджид Саут и Бърмингъм. И като райони, първо
नंबर 2 मिडलैंड रीजन्स और три джамати, малките джамати, където много малък брой има. Scunthorpe पहला नंबर, Бромле първо място, Eindhoven, Бормът, Bournemouth, Липстън парк. वसूली के लिहाज Получена сума от 100% от Канада, Келгри, पीस विलेज ईस्ट, Сърей Ист, सरे ईस्ट, पीस विलेज सेंटर, Вудбридж, ब्रिज, ब्रैम्पटन, Флауъртаун, टाउन, मिसिसागा वेस्ट, Ван Норथ, नॉर्थ, मैपल, मॉन्ट्रियल ईस्ट। इंडिया की पहले 10 सूबा जात जो हैं केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, बंगाल, कर्नाटक, उड़ीसा, पंजाब, दिल्ली, यूपी और कुर्बानी и тези, които са 10 джамати са жертвали, नंबर 1 कोयम्बटूर, तमिलनाडु, केरलाई, केरला, केरला, कालीकट केरला, ते साउथ इंडिया, हैदराबाद, कादियान, 5 शेख कन टाउन, केरला, केरला, कलकत्ता, बंगाली, मैथुटून केरला, चेन्नई चेन्नई, и तमिलनाडु. За Техрике Джадид, връзка с Техрике Джадид, няколко случки, които джамати са ми изпратили. Аз ще ви разказвам, че напредва вяра чрез тези случки. В Кумаси, Гана, когато съм казал, че да увеличите брой, значи 1 милион нови членове трябва да влизат и много са напреднали в джамаат. Още повече, когато ако обръщаме внимание, още може да напредвате. Емир Саб Гембия ми е писале, че Фарафин, мисионер ми е писале, че една жена е дошла в център. Тя е попитала, че Фарафин кой даде най-много чанда. И те са казали, че един приятел е Самбуджан. Той дава най-голяма сума в Терик. 1 милион и 85. Тя преди даваше 15 хиляди и тя казва, аз съм бедна, аз нямам, но пак ще състезавам с този човек, който най-много чанда дава и слава на Аллах Таала, тя е състезавала добър начин. Амир Сахеб е писале, че в Аур Рахман Сахеба една жена, тя когато слуша минала година хотбе от Техрике Джадид, тя е 500 техна валута е обещала и веднага е дала. Не само обещала. И когато са обяснили подробности и казали са, че ти си нова ахмедийка, колко искаш може да дадеш. И тя същия ден всичките чанди с процент тя е дала и от Свитзерленд нашия мисионер е писале, че един човек, който е главен секретар, когато той е чувенда е дошале и тогава той е писале една моба и организацията е отказала и тогава той също са обещали за чанда и той имаше коя сума, то трябваше той да даде на адвокат и той е уповавале на Аллах Таала и това сума, който за адвокат е пазиле, той е дале това цялата сума за чанда. И защото той казале, че Аллах Таала дарява прехрана и Аллах Таала ще ми разреши всичките проблеми. Не само Аллах Таала е помогнале, даже той е моба, който са писали, който са отказали, това е прието и нямаше нужда никакъв адвокат. Киргизстан от нашия мисионер е писале, Джумарт Сахеб 2006 година той правиле бед, много добър, много приятен човек. И когато нашия мисионер е обясниле за чанда, че други хора дават пари, че хора да влизат в техна вяра, но при нас, когато идва, ние търсиме от него пари. И той каза, че аз
всеки месец ще давам за месечна чанда, след това 500, 800, след това без някой да не го обясни, 1000 техна валута на всеки месец не почнали да дал. И когато са обещали за Техрик Джадид, няколко дни преди той е станали Ахмади и той е писали сума 1000 техна валута и мисионери казали по-малко сума да пишеш, после бавно да увеличиш и той е казали, че не. От Ирландия Садар Сахеб е писали, че младежи са обещали, че ние когато ще имаме дете, ще правиме вакфи, са писали, мислили са име. След това те са Техрик Джадид, когато са слушали и техните неродени деца също са участвали и момиче и момче. И след това няколко дни те разбрали са, че негова жена е бремена и тя има близнаци ще бъдат. И тези младежи са вярвали и са казали, че това само заради беркет от чанда. Аллах Таала е дарили на тях деца също. И в Индия има едно писмо, една случка, че техния главен сектор е писали, че за Техрик Джадид много голяма сума, който не сме мислили, това Аллах Таала ни е показали. Аз винаги съм молил, че хора да точно време да изпълняват своето обещание. Сънувал съм, че човек, който е купиле от... Не е сънували, в магазин е дошъл един човек и купиле цялата стока и тогава аз цялата притеснявах за чанда и имало е пожар там също и аз съм, моя също багаже било там и аз съм очудвал, че всички хора, които багаже било, то е било изгорено, но толкова силен пожар е било, но моето няма нищо, цялата ми багаж, цялото багаже било е припазено, но след тази случка всички са уважавали на мен, че само заради чанда Аллах Таала е спасилен на него, че кога и да сещам тази случка, аз винаги съм благодарен на Аллах Таала. Инспектор Техрик Джадид Баширудин Сахеб е писали, че Джамате Ахмадия Каварти Лакшти съм пристигнал и Амир главен председател е подготвили едно събрание за Техрик Джадид, важността за Техрик Джадид и берекети от Техрик Джадид. След събрание всички хора са обещали и в този събрание и жени са били. И втория ден ние сме отишли на другия град и главен председател Каварти ми е звъниле, че една ахмедийка е оплаквала, че от мъжете са взели обещание, защо от жените не сте взели обещание. Ние сега сме разбрали важността на Техрик Джадид. Аз вярвам от сърцето, че аз, който съм обещала, това е малко, искам да увеличавам сума. Преди 6 години тя е станала ахмедийка. Мохаммад Шаф, инспектор Техрик Джадид е писали от Индия, че една много добра ахмедийка, тя е дала един много голям пример за Техрик Джадид. Нейният съпруг е бил болен от сърце и много голями суми са харчили за лечение и близо очакваха за сватба на своята дъщеря. Но когато те са обяснили за Техрик Джадид, тя е радвала и с радост е дала голяма сума за чанда. И така Аллах Таала заради чанда беркет, Аллах Таала е разрешила техните проблеми и сватба на дъщеря много добър начин е мина. Един млад човек, двама младежи са правили бизнес и са казали, че от минала година ние сме дали една сума, но този година ние 100 000 ние сме обещали двама партньори и те са ми писали за дуа също и казали са, че бизнес не върви. Много притеснявахме, че обещали сме 100 000, но слава на Аллах Таала, че така един
Проект е бил, че много голяма сума сме печелили и сме обещали двама на нашия обещани. Изпълнили сме обещание. Една още Ахмадийка. Бедна е била и пасила овсите на хората. Значи нейните овси не са били. И каквото са хора са дали и какво е събрала в чантичка, тя всичко е дала, когато са отишли за чанда, тя всичко е дала за чанда. Така също Джамат-е Ахмадия. Мамана Съркъл, Кота, една нова Ахмадийка, когато са отишли за да имат чанда, 14 години дете е било, тя е казала, че 50 рупи дай. И тя казва, че аз имам 100 лева, 100 рупи, аз с 100 рупи ще дам. Въпреки, че този човек е казал, че не е 50, но тя е пак дала, това е от Индия. Слава на Аллах Таала. В Индия много хора са напреднали да жертват своето богатство. Да, главен център харчи на тях, но те също са напреднали и жертват своето богатство. Аллах Таала да даде на всички тези хора, които са участвали в тези чанди, Аллах Таала да даде беркет в техното здраве, техното семейство, техните проблеми, Аллах да разреши и те също да тези, които са напреднали, те да хващат ръка на слабите хора, на слабите джамати и да върват заедно. Амин. И те, които са дали, те да бъдат постоянни в своето жертва, за да бъде разпространено исламското прекрасно учение. Ако заедно да върваме, да бъдем единни и тогава исламското учение много бързо ще пристига при всеки. Молете също, че хора света да познае на обещания Месия и да има братство в света и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям знамето да бъде върху всичките знамена на света. Амин. أشهد أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر